който минава близост до няколко детали и съвсем стъпим на новото съоръжение, което започва с естакадата, това трудно и уникално съоръжение, което беше изградено от последните години. Големия мост с разстояние между колоните. Колко беше високо? 100-метробетонна конструкция, изградена по способ конзолно бетониране, по 160 метра са отворите. Най-сложното съоръжение, спрямо по този способ в България. Имаме още два такива, на времето на Хемус са 48 км, но са 40 метра по-малки отвори и на пътя за прохода Маказа. Подкова Маказа също имаме с подобно, но по-малки габарити. Височината на най-голямата колона е 50 метра на 10-ти стълб. Директно прилива в тунела, който е дължина 540 метра, мост е дължина 640 метра. А помниш ли едно време Марица, тея преди нас я беха разминали? Казваш, нали, че той мост директно влиза, сега ще го видим в тунела. А помниш ли Марица, бяха направили 4 км или колко преди Свиленград, границата, и двете платна се разминаваха? Точно така, 3 км тунел преди границата. А? Точно така, 3 км и половина преди границата нямахме вливане между новите, платна и съответно стария път към границата. Да. Пътя, нали сте го пуснали, работи вече? Пътя работи от малко повече от час официално. Вчера са подписани документите и съответно е минала комисията по издаване на такова образец акт 15. Поминах за тунела, единствено тунел към момента в България спрем по този способ, по този начин австрийски способ с взривни дейности. Говорим за твърди гранитни магмени скали, изцяло с взривни дейности. Тунелът е оборудван с всички съвременни, съгласно и европейските изисквания, системи за пътна безопасност, системи за оповестяване, вентилация. Виж колко ти път тога, въобще бира на всяко сещу за тировете, за легият трафик. От качи. Габрово става вляво. Точно така. Вместо да ходят колите далече. Това е много сложно конфликтно съоръжение, защото то де-факто се намира между язовир, и жилищен квартал. Добър ден, колеги! Внимавайте, че движението не е пуснато. Внимавайте, е така, от тук ги предупреждавайте да не мина някой по-голяма скорост да направим. Добър ден! Как е, бе? Става ли? Добър ден! Здравейте! Ще минем да го видим, нали? Внимателно карайте, моля! Добър ден! Укрепването на скатовете, които не бяха предвидени в проект, между това е допълнително извън обхвата на проекта, сме обмрежили над 15 000 квадратни метра площ. Колко е трудно да го направиш моста, а колко бързо минаваш по него, гледай. Тук в тясно има язовир отдолу. Да. Ние не стъпваме в язовира. Не, минаваме в него. Не се размина. По принцип, това е практиката. На време, когато сме се оборужавали, не се разминава. Хубавото е, че качвайки се на естакадата, влизайки от Севлиево, може да се излезе на прохода в най-лошия случай след 15 минути. В най-лошия случай? Реално около 10-12 минути. Гляй сега. Добре ли звучи? Помниш ли в Калтаката идваха те? Да. Вентилационна система за изгорелите газове на автоматичен режим. Прохода шипка. Отворен.
карайте нападно. Добър ден! Ето да го живи си горе. Да, да. Надписа. Точно това правя. Горанов, харесва ли? Виде в тунела сега едно си е ден. Какво казваш, Донче? Че се намираме над една от индустриалните зони. Много е почитателната станция за отпадни води. Ремонтирана преди 5 години като част от проекта за интегрирания воден цикъл. Сега кабело излива в река Янтра, само чисти води. Намираме се на една от старите естакади по трасето, част от подходния път, която беше рехабилитирана изцяло предишните години, но вече сме на обхода и се движим към новите съоръжения. Това като път е строено в началото на 80-те години, но свършва това пътя, който влиза в Габово към Севдиево. Било изградено един малък участък до квартал Чекливци, който като част от този проект беше рехабилитиран. Тоест мантинели, асфалт, основен ремонт на всички съоръжения. Те стакадите са много високи тук. Тази висока естакада няма нищо общо с голямото съоръжение, което се намира под язовир Синкевица, което е един за малко. Много интересно, аз съм чел стари документи от началото на 90-те години, когато в тогавашното главно управление по пътищата се обсъждали какви са вариантите да се направи довеждащия път до тунела по Чипка. И дългите анализи и колебания дали под Бакойския бър да се преминава с тунел или с траншея. И кога е много интересни анализи. Включително са коментирали дали има достатъчно пари, защото тунелите са скъпи. Учените твърдят, че такава дълга и дълбока траншея е много опасна зимно време. Но всяки разговори са замразени 92-93 година, защото държавата е нямала пари и техническа възможност да изгради съоръжението. Рестартирани са няколко пъти разговорите, включително на този обект му е правена първа копка не по-малко от 3 или 4 пъти. Аз първа копка не си спомням да сме правили, но имаме уникален шанс да го изградим. Ние правим само откривания. И това ги дразни. Даже вече гледам и ленти да няма, пътя е пуснат предварително. Не така да минем само да го се порадваме на труда си, това, което сме направили. Но характерното за това съоръжение е, че това не е обичайният обходен път, който има за цел да изведе трафика извън града. Той безспорно има тази функция. Защото целият входящ трафик от Велико Търново и от Севлиево няма нужда вече да влиза в града. По-важното за това съоръжение е, че това е де-факто довеждащ път, една сериозна част от трасето, до забоя на тунела по Чипка. Сега, след като е изградено съоръжението, след като сме в процедура по избор на изпълнител за самия тунел, означава, че се движи в график. Много тежък обект, много тежък от всякаква гледна точка. Тук имаме забавяне поне 2 години, никой може да каже по време детайли. Включително и в периода 2013-2014 обекта беше практически спрян. Най-голямото забавяне е 2013-2014. Ред причини. Обжалване на процедурата по ОВОС. Последствие преработка на подробни устройства, преработка на проекта, учредителни процедури. 2013-2014, както и вече може да споменах, имаме наистина неглижиране на проекта и абдикация от една точка на изпълнение, както процедура, така и строителство. Ние фактически сме съвсем близо до трасето на пропуска. Сега по този път ще излеземе под паметника Живка. На червения завой. Така се казва. Реално преминаването на Балкана се съкръщава поне с 20 минути, поне. Реално, с около час. Не се минава през града. Изпускаме... Само с това, което днеска пускаме толкова. Всякато, дай Боже, да до края на месеца да изберем изпълнител и за другите части на тунела. Да, там сме в процедура.
7 оферти. Когато имаш от едната страна Хемус, от другата Тракия и Марица, той е вертикал, Търново Русе е от изключителна важност. Коридор 9, това означава, че север-юг ще може да се минава за 25 минути. Красиво е. Мита, харесва ли те? Хемус прави, Хемус се справи за Варна. И то на 70 км някъде сега се работи. Другата седмица ще покажем там на Варнаци напредък. И почваме от Търново от 10 юни в двете посоки. Е, тук си спомням кога изливаха тази стена, ние работници спирах при тях. Ето тук се свързваме с трасето на проход. 10 км до върха. И тук вече това е стария път за Шипка. Този връх, на който ни съобщиха, че няма вирус. А? До онзи връх, викам, от който ни съобщиха, че няма вирус. Не връхте ти, Марла. Вие не сте злопамни, Мила. Аз не искам да си представям, ако днеска, примерно както шведите вчера излизат и казват, извинявайте за това, че пуснахме свободно движение, измряха хиляди хора, извинявайте. И никой... И всички приемат извинения. Представяш си България да излеземе ние да кажем така? Сгреших. Те ще ни убият с камъни. Ние им спасихме живота. И те сега излизат и почват да се правят на интерес. Питат защо няма трупове, господин премиер? Ими защото си имат ръководство. Затова няма. А те не са и малко и починалите в интерес на истината. Вярно, всичките са съпътстващи заболявания, но Бог да ги прости, не са и малко. Ако имаш загинал, починал близък, няма да говориш така. Къде ще спираме? А те къде са? След тунела. А, връщаме се обратно там. Да. Тунела.